Здравейте хора, днеска ще караме да... Кажи здрасти, Марти. Здравейте, народе. Аз не пипам, ето. Извинете, малко като оправя телето, като тръгваме, пред так. И след това се опитва това да го извади и аз му помагам да го извадим. Трябва с някаква скоба да се бръкне тук, има много мастило вътре. Трябва с нещо така да се ръсне. Добре, айде да ходим да караме. Ти имаш ли тръснетка нещо? Вземи ми колелото, аз ще взема нататък. Брат, страхме телефон да не падне. Ево как се клати. Стойте, хора. И така, оправих го. Молиме се само, че да верно да не падне, защото ако падне... Ще ви качам ръка, може се. И телефона на баща му на Роси, надявам се да не падне. Нали, Роси? Да. Айде да покараме малко. Ако има GoPro доса... Добре, хора, до сега трябва да обърнем и излизаме на пътя, така че така почваме. Да, бе, да, това се държи. Да, бе. Не, бе. Ох, но ми е голема славалка. Марти се пробва без ръце. Готов ли си? Уху! Айде. Аз с това колело трябва да внимавам, защото не е моя, на брат ми. По-точно на братовчет ми Марти. Тук трябва да внимавам по дупките. Бе, чакай бе, аз съм с телефона, съм с патка. Ма къде? Чакай видим дали снима. Абе, снима бе. Не знам дали хората виждат, ама май ти виждат.